Дек си бе ти? Стигнали ти поръката? А сега ние вайвече родиме да газинме. Фала. Я сега викам сега, кой се яво? Това е сумчица, ръмпиш, тук сръбшка. Аме, Зорко! Ай, Зоре! Пърше октомври ви. Ама гостите ли бе? Се затваря там. Хотел или ресторант? Това е. Работите своя виде. Моите клета, що правят? Ай, стига сега. Заровнявам. Не знам дали примат. Те питаме. Как си за малко? Не ти изненадаш. Не изненада па евро да даде. Не чукно, не тук. Ай, там се чекнеш, като чекнеш тук. Лажи. Джок е. Палто не ли? Сега да се. Това е шок ти пал. После палто. После. После. Деми ти постер. И лево, не носи. Кой носа ли? Така ли? А я що да носам? Торта. Торта ще има. Вонка не? Браво, айде, минали Фала. Ще видам. Сега си пнука век. Злото. Ай, нека честито. Срекни. Браво. Кира се нас. Да имате слога, здраве, среќа се. Сваките не са? Да знаме. Вземи среќа. Ай, ти пробе, че видаш се. Сашко води до това, защото... Он скоро да това. Абе сега, дека знам сега ясно. Главните са поминара. Ено средо мога на него сега да видим как ще види. Седа? Ти свахта да до нас? Как спомена? Ти убери бите, не. Гаре? Главни морди има, не си главни, главни морди има. Кой е главен? Морди има главни. Главни, не главни, не главни. Главни. Да ни има глава, знаем, значи. Не му Без глава не може да биде. А вие за невеста сте той? Нема да дава. дава. Право за невеста. Не знам, защото... Никой не дава. Ема ние тук невеста, така ли? Да без да крада. Не гледам
Да гледам или Кой дава невеста на края, така и ремонт. Що невеста избегаш? Що невеста? Ай, бекал. Кой тарай деката? Мой дедичко Може пчи. казвате, той Що ти го молям, ле? Як дойде, як те дойде, шо? Това ще работи. Валите да на гости ки скара? Гости оди, кай така. тук го надо. Това може да той. Еми не съм ги видял ците, гледам крият са половините, шо са? Трема ли има? Да. Колко са? Трябва да се изберат на. Да, не ми да. Само Боже здраве. Оле сега не е дете да видя. Оле сега не е родил. Сама се дойде. Добре, бе, дай. Кога ще вие сватревате всяка кръща? Кръща двоица. Тя кръща сватиновците. Еба да видим кой е пояк. Не е само прав за темата. Право. Това се ядете, не оти ние знаем. Да видим кой е пояк и оставя. А основно хватахте, виждаш, още чейшата. Може се, че... Полека. Времето пред нас. Ай, сега сте сватираме. Три пъти Ай, са. Да тай ще трябва. Има него нещо. Как не кажеш така, Гермата седни и стане. Смена и взема. На стола или тук пък не? Ай сега бързо първо. Като кое е? Трябва да смерят право. Не, не, Трябва да сме да формите. Що са вас? после като Изкарайте, това ще взема. кой е по-обув са? Там не херно. Наталя, ама да има виж кой Що е по-обув? Нема как. По-хубав е нашо. Червено, розово. Дай да може. Не. Колко по-добре. Айде, но паде сега, що не спаш? Разменейте си. Айде са разменейте. Керо ме кура. С много години. Ти ме Дуко! Ай, че съм Спаки далеко. Далеко. Те да субираме. Трябва он. Значи го трябва на главно да се отгледа Кой е по-яко? Да видим, де? Чеки, мама, чеки. Ице, ти тая работа си го правил. Нас е лишнешко на прибилки.
Малко петли. Никой рибачи може да скине. Ето става, кой е главен става? Не бърга правил тази работа. Нека и... Аз потъжалям, викам, ай, по-нежно да не съм мачен. Много ценно конците са вили. Не можем да опатим с много. Не ви ясно конците. Я бълтия тука. Век мина да ви ножа. И то така прашите. Ти станеш много да скръш, а не? Лепта ме? Ще се промесаш. Давай, ти още не можеш. Моя беше редоместно, ни влюб цял просто. Още не бива. Може го отвърна. Споти се, Неля. Зелено. Ай, ноже пате, ай, тама. Ще ми кажеш. Това още Нека има сами да почне да поръчи някой. Не ли бива още? Шок. А не бързо ме мутаме от тенко. Ето ти, аз дуплато рих ти викаш извади. Не. Видели са? Тенко конт ще излезла. Саси, спрей да паш. Ти тури на сквота да саш право, на те. Просто. Ето, мам, Томане. Аз сега с пациент. Ай, ще. Айде, Саша, не. Саша, айде, нека честито малко да... И скутията живо. Айде, работа и друг път. Айде, и друго. Само ще го хора. Преди кола да пише фризера, нека има да се включай. Я там включи. Дали има турбо. Само тази топка. Не трябва да сменна тази, или? Не, бе, на крайка. Сале се дава и на това. Не, как си логът, просто защо да смета? Как се става? Да, видели ли ми? Дай Готово. Идвате. Нек се облече, Саш. Нек се облече. Малки умори от главите си. Попорна му и каморина, бе. Здравейте, те работят. Ще сметат толкова. Ама нашата полова, ако имате полова. А от двете ли сторува? Мария, тръгни си. Здраво и вода. Лъжа, те.
Vai, deu o capotário. Не ми това баща речко, не това. Da buone, Che svecolo provi. Svecolo da te sakat. Io ti ne fai. Kaj ti kaže na svekru da vidimo? Ni njema. Nešto štrada. Sada svi kada su mi ubeli, mamo. Hvala, bravo. Aj, Nino. Sono zdravo ali svaka? Ček sam da si bude zdrava, ti ti ne zdrava. Šta čaši ne vidite? Sake donesa čaši. A ja ti čašički, ja čašički. Korejda. Ne znam. Тето, айде да го имерки. Чайца там, а не будет. Понятно. Да чуем больше. Батър да викам. Не, до као на акса генерация. Сашко. Najna niks si zdrav. Ajde, daj da ne Дай ръки, скоро ще отидеш. А чаши не ме там да не боля. Само по една минута. Да, чаши не буде. Ajde. Svake. Aj, по-голема чаша. Ajde, казано, pa se spakuje. Ali je bil deden, če se prekrasava. Prekrasava varala se. Ima in drugo, daj. Sedeti. Dobro, pa še. Колко са, други? Питайте кой ще пие, кой ще чинува и там ви готово, това друго нямаше. Шашко ме ме знае от време, не от сега. Мора да знае как. А ти си знаго. А те. Човек знае, отзамна година се знае. Години мина. Когато знае, не са казал, че ключ стоил. Тогава да познаваш много, не? Заявно. Много като те откри малки му грал, какви се едно. Малко грама. Питах, аз не съм меши, не съм дойде при жери ладни. Важно време за вас, айде. А бобата ти, не си нашо. Ладни мену ще преги ладни пио. Какво се? Чек, Дино, ще можеш да вот и са на страна. Туля призрел, да. Брат, бисмук. Белки знаете, от благо. Да не биде плага. Знака. Пука. Гром. Пука.
Та чайчика, взимай да. Това не е трябва тази чаша. Не каква чаша? Само... Това да отдигна. Или не си стоя тази. Що са ке питане, като мога да суня. Че бъде? Оде. Петин? Айде, браво. Не чуяме дедо да каже. Айде, Не съм на Виктор. Бабо, не съм на Виктор. Абе аз прием пред телефонът и злозвяка. После вика, по-кире, после. Той изключи на мирише. Какво да е питали, кое ги доти, ще кажа, изключи ми. Ими, Вие здраваме, какво сега? Сега човек осечен. Ими ако сечем, нека се даде човек. Абе, не възпини. Не ще са царе, а кого? А? Я стръмувайте. Не, бе, да дали ти кажа ти майки да ти даде. Ама ти не съм да дойдеш питало. Ей, че, как трябва да го викам, бе? Шура. Шура ли? Ей, Шура, бе. Ама много се срамуваш, бе. Абе, забрави, я съм бабата за бабата. Правя, Трифо да знае. Да кажем, я Петко кажа. А на мен що ми право, да? На мен ти чашки ми го правите, за дека не кажем тата. Ти ми сега що да правя? Натре, защото всички спещим. Пръстено, изпотиевано пръстено. Ако ти е такива. Кой е ovo brza poprava? O? Kade mi kojeg naredba? Kaj tako? Šo pravko dužba? Ако продава, знаеш колко пъти? Половин пръста беше продава. Микроскоп ти гледаш конче, как ти го видам? Трябва да било като аз идва и гледам и доста имам. Това си ме разбираш. Да не е тенко, никак да го тръпам аз. Дълги аз от тук. Може ли бе? Може ли? Важно пошушка. Чекай, нек доста. Сватиновата декса, ай. Ама комплет е тук шо. Не сме комплет, чекай. Чам дека. Саша е малко ме причи. Не баба не дедо името. Да не бегаче, човек. Как комплет дека? Не баба не дедо името. Ой, дедо, викни. Ай, лай, чувай. Ой, седни. Нек доста. Нека Ай, седна Дуко. то. Не комплет не баба. Не дедо не баба има. Йоска, ой, викни дете, ба. Дека Дуко не дедо. Това са го викне, бе. Некой да има. Комплет е с другите. Готово е. Ета? Готово е. Аз ме работа. Кое има? Дедо не баба има. Готово е. Навонка. Ти дойде, що трябва тук, що Чекай, махне. бе. Нек си дава твоята. Е, бажил комплет. И шо? Що ти е баш? Ой, да се нови, айде. Темпачка. Моли себе. 15 минути. Как можеш без мен да работиш? Я така И матка, той? Арно, нищо не е. Аз му направих сега. Седай, край. Дай ми си вършме.
Ai, cheio Ja salvet per tebi. Ajde, Blažo. Саша е фатите на Чека, Благочи. Ajde, Blažo. Ai, tu cheio tá mais louco. Не место. Значи, Сашка, завърти го ни тук в около. Сашко, навам го завърти да го Около го завърти на слик. Така. Не говори как става. Нормалната е от това си убият. Подкастчески съм столата за това. Любите от това. Имам нещо по пору. Се урна, не ли? Ами, у мен им лайка, тя скину. На моят двор има се. Я сада, Саманици го купсак? Аз съм умник. я сада бе, що я те бите береза. Саманик, какво е тази с друго? Саманици. Златко, не това. Ja sva това в моето пиво, дай го. Айде, едно. Дедък си. Айде, си ущи. Дедък си, деш как да снимани? Нищо. Угадам са. Джеба върти го кесо. Айде, гази, давай паре. Що така ти да пътиш? Ай, свата, не е кри. Kad će doći tam sam malko 500 metara nagore, će doći i što vidjeti. Znaš ti kad dakle. Ajde, ja ti kažem. 500 metara. Ja se najdeme sa. Ja Мокър, накриво, подгорявам да пришетам. Знам те как е оставам, бе? Не са такива. Блин, ми е добре, че са наши. 50 метра право. Преди получи огър, ти тук си. Зараdio и готов. Кой? Дай кажи го. Саша, ама чекай на Саша. Да не опинаш Сара. Ай, да не опоминаш после. Аз ще те дам пацата. После не патеш. Дай ми деска, върни лети. Не идам нищо. Малко ти те работа. Инженер, жена му умре. Трябва да направим на година. Време на година. Баба драга. Vai, é de treino do meu pai. Chora, mostra mesmo.
Чекайте вие малко, мадам. Кажаем си да бъту. Мария. Забавка за рак не пае. Не. Само. Ай, дръжете малко. И аз ще дръжа. Ма, Саши. Сашка, бе. Мога се това пари, как Ой, се Сашка, Саша, спаска това за теб. Всеки се Саш пари. Ана не окудаш, така ли? Не знам се туда. Чек са, он. Aba, aj, mama, znaš šo? Kak si sada to? Oni da kaže, šo sad? Мишек да пита, що Ай, дай, що са? Кой си отучил от дома, как се държи? Така, що? Ама рака трябва да баташ си. Той ще са. Tako? Malo se nešto teže sa. А, сето плайки от дивизия. Ели не е взето как чичето динара. Ne, Одаме ли са? Лъжка. Е, чака. Е, sad. Елай. Ама покани са сите госта кай нас. Кажи ти. Нека си питат младежи. Сите било, викаме сите да носа там. Е, така, сите сте покани са. Дек там. Кай си кай нас. Не се поздравя, не. Идете са. Се видим. Сите си. Айде, Бог. Нека дават. Е, това е много тежко. Дайте му отгоре. Ай, Ти си най-стария борец. Айде. Айде. Ракията дръжам. Сотира знаете, ще става. Саша, дръж бе? Абе, дръжам, ама не са додръжваме. Ja дръжам по вътрешния нос, бай. Айде, я дръжам по вътрешния нос, бай. Айде. Еми, ай. Бабо. Сега да дръжам по вътрешния нос. Sada napravim da se odžokam. Чиста, да, чиста, няма нищо. Дядо, стоп. Дядо, това ми така да се помисли, аз не знам да се слушам. Много те да може. Да, не те, бе. Кажи ми какви пари го правил. Защото се извади много салати. И не стават звук. От стопа. Аз карам да аре, ти види? Я не знам много. Е дома, ти ще иде. Не се бави на вас сега. Ето за чисти.
Моето се, ма не медато. Evo sa Rodrigo. Čica. Ja sam prema svojiti školstvu, srce i žum, on meni skajao. Ti nas ne čak gdje širo. To. Gdje sam robotu od trebu, ta sam onda se. Plenko više, daj, ja sam vidio, daj da znam. Ja sam ne bio ničas. Ajde. Tu to tamo, ajde. Da vidje ko je? Ja tamo u čovjeku. Srećno, neka fruci se da vidat kako moja dragiš. Ovo je taj srap, kako zvam zvončno naše. Sutra malo. Se ne uvijek ga vide. Ajde, Spiro. Neka fruci se rađat. Dobar vidi. Să bom le Sasha, Dexter, Sasha. Da, văzut. Nu moram da se ušti bene sa. Ajde, zdravo, šivo nosite. Oj, kutenje te čekaj. Oj, tu mene. Neki ovo što mjesto je, ne budeš ženaš, ne se. Ale istinu ti ženu. Podara, dobra. Kilo što ti kaže, smokta za celo da mi gleda. Ja svitam da se šivim, ajde, Ja sam na ta strana snija. Za mnom je koja žena. Jo? Za mnom je koja žena u tu. To ja sam žena. Ide, ajde. Čekaj, žao čoveku loše. Ne mogu tamo na nego. Za mnom je koja žena. Tamo mi ja ženom. Okej. Tamo, njeme po. Mnogi široka strana. Na ta strana. Čekaj da stvari se neće stojiti. Gdje ti reka? Bravo. Ovo je še ima dvoj sam. A ovdje je skoro. Icka ne veš. Ti se pali. Ajde dobro. A Zeto, njoj Zeto.
Нека моите нема. Моите изгубила се негде, защото стана направо. Браво, чушваме се. А на тази страна от леца най-голямата. Лече! Айде, браво! Аз са пропайте се там. Това да се гледа. Само малко. Седай си жене дома. Избега свайки. Ще ви не ти избега. Ограда дойде, може да вземе някой. Ай, мога да ако решил някой да си го спростак на лода. Опа. Много се къснеят. Чеки. Пасим на време. Какво ще на комбат ти да взема? Пасим на време. А това е да заболи гаралата. Не, държава. Аз премадолно да сваги. Чекай. Дай са. Слеге, ние премадолно ще държава. А? Елена, ти си дете? Ама какво продължава и това, какво ще прави това? Ще не го пръсушувате. Възпользвате Рома, госте.
Как ти? Да ноsim дома или тук да остана? Дете, дома nema снима и чо. Дома ли? Ай, тук не ме ги да не ноsim дома. Утре на школчка. Дома се утре почка утре, бе. Трябва си бягал да простам. А още нищо лошо не си направили. Без обзир. За от година каже. Nije svega bez obzir, ne. Не, защото трябва да кажем, дедо, прости ми. Па нищо да не е сгрешил. Само него веки, дено веки. Тук си право, да. Да, тук си право. Значи погодил съм му годено. Айде, здраво. Место ти? Вие да донесе. Я побил. Я сте побил. Но побил Доста веки означени. Така. Доста заварят. Боже, аз я помагам така. Покажи. Видимо, може там Кажи какво ще отееш, ще обожаваш музика. Хвасташ. Сакам. А после свикна. Не спихам успа. Я има. Вейни да изпуща. Може така, дек знам, онако... Не, аз слушам. Трипки се, бомбони в чата, ти си знаеш, ай? А ти си сами да не го щеташ, не? Дай малко. Те за вас важно, Ще нас пренапи е в важно. джеба. На нас ни взема, на них не. Само те тия мои моди. Само да ми дадат толкова много. Сега държите се. Сега толкова много не да ми дадат, преди аз повече да ваш. По-богати са били изгледат. Добре, майли, майли. Окей. Минутия. Друга, това е така, там се майка не съм правил. Makar za
Lauro Tina, che tebe. Até as parigar, próximo ano. Що, Мар'я? А? Розсуни се готово. Драгна моя.
se zna, naravno se.
Hai mais três. Aí que daí o padre passou dele, então o padre o padre entra no primo, fica fora do sonho, o padre vai lá mais Chefe feio. Já tem o sabor. E o sabor que Deus o saco de piso. Foi Tilica. Já tem o sabor do slavo, do plom, do trio. Como está? O ticket цар, що тут подумав дійсно. What is that? Fala pouco e fica bravo porque no minuto Exato, é na minuto que essa luta é matemática. Ah, você é prático, tu que você é prático. Nema
se ne paterike. I što ja tog treba tu? Maška, onda sam bio. Glede, prijetno, sve u prijetno. Sve da bude da osjetio. Aj, prijetno. Ajde, izvinjavajte. Ajde. Što si rešio? Sad nema šanse sad to moće. Aro je dobro, čevze. Druг пак е Все добре. време биле. Та дома и... Няма да е пропадне. Не, Ще леко и шуфра, може. Sad što je brат? Най-вече се... Otvori se Cezar. Чили си Павло. И това не го влиш, мислиш. Žeško, Žeško, hajde. Не, Павло съм, ай. Говорите много, по Žeško. Žeško, Не, това са свирач. Избирачем, що ми... Що е? Геше, не може да издържиш ти. Можем да конкурирам. Та група ще е тук, освен но не може да издържиш. Ajde, ajde sad. Ovo сега ще извърдим, Павло ти идеята и да носи чашката. Приятно! Хайде, приятно! Хайде, Шоу! Хайде! Хайде, все орело! Опа! Опа! Хайде! Женатим се! Това ти не родия! Женатим се! Това ти не родия! Породила мажко дете! Породила мажко дете! Домакине, деня се навеки! Домакине! Опа! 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 Ajde! Ajde, kume! Kume! Dobri se! Domakstije, domakine dorodila. Kupije, evo sa pravno, Се е пиво, нека сок малко. Женски сок.